идвате с нас да се чукаме с яйца. Ето там са яйцата. А сега ще чукнем двете яйчица. Все пак какъв велик ден е без яйца? Идвайте с нас. Мамо, дай яйцата за YouTube. YouTube яйцата. YouTube яйцата, където се ги снима за YouTube. Какво? Здравейте хора, какъв велик ден е без яйца? Чакай, не, обърках го пак. Какъв велик ден е без яйца? Сега ще разберем. Здравейте хора, сега ще се чукаме с яйца. Все пак какъв велик ден е без яйца? Вие видяхте видео, в което ви ги показвам. Сега съм взел просто част от тях в тази кошничка. Сега с моят приятел Криси, може да се абонирате на канала, който се казва Павлина Матушова. Сега ще се чукаме с яйца. Няма как да е дървено, ако има дървено. И за Мартин Караманов, който след малко ще се чукаме с него с яйцата. Ето синото яйце. Това е на Криси яйцето. Айде, почваме, би! Айде сега. Чубата по главата. Би. Айде сега видим. И моето яйце се щупи. Дай задната част. На Криси яйцето наистина спечели първи рунд. Аз загубих. Сега обаче се чукат Криси и Марти. Дали на Криси яйцето ще успее отново да победи. Абонирайте си техните канали. Мартин Караманов, Павлина Матушева. Абонирайте си за моя канал. Дайте, чукайте се на велик ден. Опа! Марти печели. Винаги по-малките имат късмет, дами и господа. И моето се щупи. Ай, заби. Марти прави някакъв ритуал, но Криси Караманов е боеца. Но сега ще видим кой е втори, защото аз и Марти ще се изправиме в дуел с последните ни яйца. Ето го, Марто. Ето. Сега ще чукам. Но нека сега да видим всичко гошо заедно. Чакайте да снимаме. Абонирайте се за моя канал Емилия Георгиева. Опа! Нека да видим. Аз. И неговото се щупи. Да видим, имате по още една страна. Ето се щупи. Моето стана сол, дами и господа. И двете ми яйца станаха на сол. Така че те двамата спечелиха. Аз съм трети. Марти е втори, вижте мъжката. Моите яйца малко са по-добри от боичките. До нови срещи, абонирайте се за канала, харесайте видеото и коментирайте. Чао! До нови срещи и хубав ден!